още малко и ще го свалят. Свалят го, Айк! Айде, на 100% само. Стоп захват. Да не става! Мерме захват. Open blue! Open blue! Blue, open! Action red! Action red! Дай, бе! Айк, пак така! Браво! По него! Точно там! Дърпай ръката! Дърпай! Трупа към зоната, Айк! Браво! Айк! Вече осторожно, има 10 секунди, Айк! Контрол само! Само контрол, хвани го! 5 секунди има, не се отпускай! Айк, няма да го оставиш. През цялото време близко до него и запрятай дясната му ръка него. Как ред пасив? Нищо, айде, не се нервял. Ред пасив. Red place. Бързай! Blue, contact. Бързай! Open red! Ставай, ако можеш! Пальце! Open red! Фингер! Абе, ту! Молодец! Пас! Ставай, бе! Назад! Ставай!